Здравейте, бютита! Идват събота и неделя и трябва да правим упражнения за лицето. Не, не е вярно. Трябва да правим упражнения за лицето всеки един ден от седмицата, не само събота и неделя. Но днес съм решила да ви покажа нещо, което е безотказно много бързо. Сега ще видите колко добре действа. Как да изгладим назлабиална бръчка и да повдигнем веждата едновременно. Вижте колко е лесно. Това е едно простичко движение. Хващаме, започваме да изтегляме и изтегляме така нагоре. Така, 5 пъти. Сега ще видите каква е разликата между лявата и дясната. Вижте, вижте колко по-високо е тази вежда. Вижте колко е прекрасно. Правете го. Много е лесно. Бъдете красиви!